1.30 темата «Защо спестяват българите» е открита, отворена, сложена на масата за диалог. И каквото още там решите, че е подходящо като формулировка, с други думи чакам ви да се обадите на телефон 855-155. Благодаря al angajamentelor politice pe zona de infrastructură pentru Ardeal, că vor fi reprezentați chiar de un personaj politic, domnul Rus, care este foarte cunoscut și recunoscut în Ardeal. Dar primul consideră... Очакванията на економистите и финансистите. Здравейте, добър ден! Здравейте, добър ден, добър Георгиев, съм по моя пазар. Стената горе, нали? Да. Вижте, на стара припуска, нали знаете? Бели пари за... черни дни. Българи има такова едно много... здраво логично мислене за някакво осигуряване, с което на човек така да не само да подсигури битовото съществуване и просто в бъдеще, което разбира се е нещо нормално. Другия въпрос е, нали, какво стана през 96-97 година, надолу не се повтарят тия неща, нали? Защото вижте, двама човека се карат и започват да тесат цялата държава. Но не е много удобно, Иван, но... Înțeles că e și purtător de cuvânt al PSD, deci a apărut că e și purtător de cuvânt al PSD și va fi coordonator de campanie prezidențială. Deci știți cum e, noi facem sondaje frecvent să vedem cum stau primarii noștri. Și am mai avut cazul din astea când a întrebat cetățeanul, mi-au venit sondoi, cei care făceau sondajele de opinie și fac, șeful, când am întrebat ce părere al Bușar, râsul râdeau. Nici nu erau în stare să spună ce păreau despre primar. Deci cam aceea... Хората пращат SMS, DMS, колкото могат да помагат, са причастни са към това нещо. Така че човек, който се вика, грубо казано, трябва да си прави сметка. Ако мога да ви помоля само нещо, да. Ако може да пуснете една песничка, имаше много приятно във връзка с Еневден,